Представяме ви един нов модел ръчно изработен ловен нож от най-висок клас. Дамаск стомана с VG10 подложка, сърцевина, 96 слоя ламинат, с многопрофилно острие, много агресивен вид, красив стоманен гард и тапа и цяла махагонова дръжка, профилирана за много удобен хват. Ножът идва в комплект с кожена кания, ръчно шита и щампована, телешки бланк. Общо взето едно много качествено изделие, острие за ценители на хладните оръжия. Страхотен ловен нож.